Продължаваме с една интересна тема. Нов закон разрешава добавянето на насекоми в храните на територията на Европейския съюз. Проучване показва, че повече от 2 милиарда души по света ядат насекоми. Според Европа по този начин ще се намери решение на редица проблеми в хранително-вкусовата промишленост. Темата коментираме сега с Кремена Дервенкова и Надя Китанова от Асоциацията на производителите и преработвателите на насекоми. И в разговора онлайн ще включим диетолога професор Донка Байкова. Добро утро на всички ви. Кажете ни сега, какво се променя сега с този закон? Има ли готовност производителите да слагат в храната насекоми, така да кажем? Много важно уточнение, което трябва да направим е, че този закон разрешава производителите на хранителни продукти да включат в състава на своите продукти брашно от щурци, но той не разрешава на производителите на брашно от щурци да предлагат това брашно на производителите на хранителни продукти. Все още към момента единствено азиатската ферма Cricket One, които са базирани във Виетнам, имат право да предлагат брашно от щурци на европейските производители, така че те да могат да го ползват в своите хранителни продукти. Добре, вие сте ни донесли сега едно брашно от щурци. Как се прави това брашно от щурци и как може то да бъде приложено на практика в хранителните продукти, които ние консумираме всеки ден? След прибирането на щурците от фермата се замразяват при ниски температури. Преди това трябва 24 часа задължително да се остават без храна, за да може да се изчистят от хранителните им остатъци. След това се замразяват. След замразяването се варят около 5 минути. След това се сушат при около 3-4 часа при температура от 100 до 120 градуса. Можем ли да кажем колко щурци са необходими за направата на това брашно, което виждаме в това малко бурканче? Аз не съм ги мерила. Това са 20 грама брашно от щурци, което е препоръчителна дневна доза за приемане на протеин от щурци. Не мога да ви кажа, в смисъл не съм мерила пакета, от който сме произвели това брашно. Да обясним сега малко на нашите зрители, да ги успокоим, може би, че дали това ще бъде упоменато на съответните продукти, че ще бъде упоменато, че има такава съставка вътре в самия продукт. Новата регулация има такова изискване, което ще включва упоменаването, че в състава на хранителния продукт се съдържа брашно от щурци и отделно от това ще има текст, който ще информира потребителя, че това брашно от щурци може да предизвика алергична реакция, което се случва най-вече при хора, които вече имат алергия към морски деликатеси и към ракообразни. И преди да преминем към професор Донка Байкова, който ще включим онлайн, това да консумираме брашно от щурци и други насекоми, повече според вас психологически проблем ли е на хората, че ще трябва да ядем насекоми, или напротив, то е много полезно и в крайна сметка е добре, след като Европейският съюз го разрешава? И двете. Има такъв проблем, то е чисто наистина психологически, хората възприемат насекомите като вредители, като нещо неприятно. Една бариера, която сме си поставили. Си казваме, не, в никакъв случай няма да опитам брашно от щурци, например. Кога стигнахме до там да опрем до насекомите като храна, като източник на протеини? Всъщност, те са един от най-пълноценните източници на протеини. Съдържат пълен аминокиселинен профил. Освен това, съдържат много полезни мазнини, фибри, витамин B12, повече желязо от спанака, повече калци от млякото и много-много други позитиви за организма. Освен това, могат да бъдат много вкусни според начина, по който се приготвят. Звучите като човек, който е пробвал щурци. Опитвали ли сте? Аз отглеждах дълго време щурци, приготвях най-различни ястия с тях. Освен това съм опитвала общо 14 вида ядливи насекоми. Съществуват над 2000 в цял свят. Добре, ядливи. Нека сега да включим в разговора и професор Донка Байкова, която да ни каже наистина могат ли да бъдат толкова полезни насекомите, ако са като някакви съставки в храната ни, могат ли по някакъв начин да ни навредят. Добро утро, професор Байкова. Добро утро, благодаря за включването. Кажете ми сега. Да, чувам ви. Благодаря.
Това е към групата насекомите, не само щурци, говори се за бръмбари, говори се за черви, за още 8 вида, до непознати и невключвани до този момент в храните насекоми. Още 8 вида. 2021 година, ФАО, Организацията по храни и земеделие, написа един наръчник, в който подробно обясни и така направи анализ и оценка на всички научни проучвания. Естествено, предимствата на този нов вид храни, те са към групата на новите храни, търсиха се преди години гъбен мицел, едноклетъчни протеини от петролни продукти и прочее. Виждам, че сега, разбира се, соевите, екструдирани протеини, те вече са съвсем навлязли в нашите храни. Това са концентрати, изолати, шротове. По-настоящем се търсят нови източници, тъй като 2050 година се очаква населението на земното кълбо много да се увеличи, да стигне 9,7 билиона, моля, население. Това означава да се търсят нови хранителни източници, а земеделската земя ще остане същата, водните ресурси същите и тук предимствата. Да, добър състав, богат на протеини, дава възможност за поминък на населението, върху малки площи, бързо производство на наистина добър протеин. Но, естествено, така по-малки вредни, по-ниско съдържание и нива на вредни емисии в атмосферата, всичко това е добре. Но, отново, алергии. Алергии се очакват така в много рискови групи от населението, тези, които вече имат такива, към ръкотворни, към миди и прочее. Професор Байкова, може ли да кажем, трябва да споменахте, кажа, че ние нямаме ензимни системи. Моля? Извинявам се, че ви прекъсвам, но споменахте алергии. Можем ли да кажем какви алергии могат да се отключат? Било то от консумацията, например, но сега говорим за насекомите. Какви алергии могат да се отключат? Да, разбира се, точно това искам да кажа, че ще има, очаква се и бум на автоимунните заболявания. Тоест, по-настоящем повечето наши заболявания са вече автоимунни. Тоест, нашата имунна система реагира с свръхреакция, алергична реакция към много компоненти на храната. Даже към един обичайен глутен, към една обичайна млечна захар, лактоза и прочее. А в момента би трябвало да мине доста време, за да изградим ензими, които да разграждат тези протеини. И това става в един период от дълги години, филогенетичен път се казва, за да можем да считаме, че това вече е свойствен на нашето хранене, протеин или източник на белтък, на мазнини, както казаха и вашите събеседници, на витамини, минерали. Чудесно, но трябва да подходим много внимателно, да наистина да спазваме всички така указания за етикетиране, за включване на тази информация и да предупреждаваме рисковите групи. Разбира се, това ще бъдат и по-евтини храни, ще ги слагат обаче и в обичайни наши така зърнени продукти, като хляб, като тестени смеси, в месо, заместител на млечни продукти, знаете какво стана с имитиращите млечни храни и прочее. Естествено, за ГМО знаем всички, че така държавите, не всяка държава разрешава използването на такива продукти, генно модифицирани организми в храните, въпреки че това също създава една предпоставка за повече видове храни с по-устойчив хранителен състав, по-дълго съхранение и прочее. Аз лично имам своите резерви, но не само аз. Отново казвам, този наръчник е достъпен и всички можем да го видим. Естествено, че тук има и колко количество трябва да се слага
различни други въпроси. Да, професор Байкова, разбрахме. Първа, сега трябва всичко да бъде изчистено. Благодаря ви за този коментар. Връщаме се отново в студиото и може би да започнем от това, което чухме, че и ние споменахме за алергиите, но се чуха едни доста сериозни проблеми за автоимунни заболявания, които могат да бъдат отключени, за тези ензими за разграждането. Има ли такива притеснения или малко преувеличаваме? Аз мисля, че доктор Байкова коментираше, че цялостната тенденция за отключване на автоимунни заболявания, тъй като не е тайна, че 70% от населението в България има непоносимост към млечни протеини. Нали, ако ние в историята си назад, стотици години назад и хилядолетия дори консумираме млечни продукти, въпреки това населението развива непоносимост към млечни протеини, нали, нормално е да се очаква, че определена част от населението няма да има поносимости към други видове протеини. Затова, както и тя самата спомена, има препоръчителни дневни дози. Много внимателно се подхожда към този продукт. Той се изследва през последните 10 години и всички чакаме от много време да се случат нещата, но те се случват много бавно и с причина. Какви са тези препоръчителни дневни дози, които могат да се слагат в различните продукти? Спомена и професор Байкова за хляба, за месото също така. И може ли да ни споделите? Вие споменахте преди малко, че сте опитвали най-различни ядливи насекоми. Някаква рецепта, нещо, което се приготвя с тях. Но кажете ни първо за това, какви са количествата допустими, които могат да се използват. Аз лично съм чела между 12 и 25 грама брашно. 12 и 25 грама. На ден. Като имаме предвид, че 100 грама брашно съдържат между 60 и 70 грама чист протеин. Добре, някоя рецепта само да ни споделите. Да допълните, понеже като че ли когато говорихме с професор Байкова, изразихте някакви резерви. Аз по-скоро не исках само да споменем предимства, другите предимства от отглеждане и хранене с насекоми. Дайте да споменем плюсовете тогава, да. Ами един от плюсовете са ресурсите необходими за отглеждане на 1 кг ядливи насекоми. Необходими са 1,5 кг храна, докато да речем при говедата е 10 към 1 съотношението, при прасетата 6 към 1, рибите 4 към 1, пилетата 2 към 1. Тоест, при всички случаи необходимото количество храна за отглеждане на насекоми е много по-малко. Няма отделяне на въглероден двуокис. Тази храна би могла да бъде подходяща и за хора, които не одобряват убиването на животни с цел храна, защото насекомите нямат централна нервна система и метода, по който те се умъртвяват с замразяване, е изключително щадящ. Те изпадат в хибернация и не усещат болка, каквато усещат, нали, съпоставима с гръбначните животни. Кажете ни сега някаква рецепта, която вие сте опитвали. Аз трябва да кажа, че помирисах бурканчето, самото брашно от щурците. Не мога да кажа, че има някаква натрапчива миризма, а по-скоро като някаква подправка ми се струва. Абсолютно има много... Всъщност вкуса на брашното е много добре се адаптира и към сладки, и към солени рецепти. Аз лично го ползвам най-често за палачинки, но често правя и сурови бомбони, и сурови десерти. Вкъщи се стремим да се храним здравословно. Но освен това, така, използвам и цели насекоми, брашнени черви и щурци, докато правя паста или ги слагам в салата или в супа. Има много и най-различни. Наистина ли могат да се прилагат в толкова много различни ястия? Като виждам, нищо не ви се е случило, след като толкова консумирате, така че явно има... Променя ли се по някакъв начин вкуса? Зависи от количеството, като при всяко нещо. Но като се смеси с съставки с по-преобладаващ вкус, не се усеща, но аз в никакъв случай не бих казала, че е неприятен вкуса от брашното или от който да е вид насекомо. Много зависи наистина как се третира самото насекомо с термична обработка, дали се вари, дали се пържи или се пече, с какви подправки. Както вие казахте, въпрос на предпочитание и на избор. В крайна сметка не сме задължени да консумираме такива храни, в които има насекоми. И много кратко, госпожо Китанова, да кажете само и за хранително вкусовата промишленост. Това е голяма глътка въздух, използването на насекоми. Финални думи от вас. Да, имайки предвид предимствата от добива на този вид протеин, средствата необходими за
производството на 1 кг ядливи насекоми са много в пъти по-малко, отколкото за друг вид конвенционалното месо. Въпреки това, нещо, което доктор Байкова каза, че се очаква това да бъдат продукти с по-ниска стойност, като цена се има предвид, това за момента не е така. Напротив, това са по-скъпи от конвенционалните продукти, именно защото производството е затруднено, виждате, регулациите се случват бавно, няма субсидии за този сектор все още, има различни фактори, но индустрията расте и предстои да има и нови видове насекоми, различни употреби и все по-широко приложение. Тоест темата тепърво ще се развива и ще може да я коментираме още в нашото студио, така че предстои да видим. Да, и разбрахме, че може при палачинки, така че за закуска какво по-хубаво ти ни палачинки с такъв продукт общо взето. Такова брашно от Турция, да.